Луна, как си? Добре ли си? Да, здравей. Извинявай, мислех си, че днес репетирах с Матео, но все ти споделям проблемите си, съжалявам. Аз имам странно чувство. Държи се неадекватно, дистанциране. Не знам дали ме разбираш. Просто е притеснен. Ще го гледа важна продуцентка Луна. Да, но и той каза същото. Може би си въобразявам нещо, което няма нищо общо с това. Симон, ами ти? Какво става с Амбър? Познавам те прекрасно. Променена е, кълна се. Казвал съм го и преди, но този път е вярно. Да, този път ти вярвам. Защо? И аз мисля, че е променена. Първо, идеята за купона по случай Денят на мъртвите, после ни позволи да ползваме парзалката, преди щеше да направи и невъзможното, за да ни изгони. И не само това. Каза на Бенисио, че повече няма да се парзаля с тях. Наистина ли? Да, кълна се. Вече няма отбор. Което е тъжно. Тя обожава да се парзаля и го прави добре, но за сега е сама. Ами, ако искаш, може да дойде в нашия отбор. Какво? Искаш да участва на кастинга с нас ли? Ами да, ако и ти искаш. Нали все казваш, че заслужаваме втори шанс. А и... Тя е добра. Може да ни помогне много. Само ако искаш. Разбира се, че искам. Не знам дали ще се съгласи, но... И няма да разбереш, докато не я попиташ. Голям философ си. Отивам да си обоя кънките. И не дей да закъсняваш, моля те. Ти не закъснявай. Няма, чао.